Как ми тръгва на клипа? Скажи съм оператор. Ай снимай. Да снимам или да скривам? Няма, само го дръж. Само той си прави клипа. Да. Само снимай, върти се нагоре, надолу. Аз ще гледам някой отгоре, като се пуса като Нурс. Те са че остре, тогава снимай. И после ще го дай на КТГ и ти ще гледат. Това се отказва това. Какво става, братле? Бертоните не моля? Иначе за стартовете бива. За старта води ли? Не го знам, за стартовете иначе бива, ама така. Къде му е? Буса умря, това е покапали. Няма. Стана интересно. Турна с това с астрата. И така виждате пидерачата, като ти слагат гуми, а и те се получава. Като се дават паричи по курви, па ни си купуват гуми. Силно да се чуш. Може да го качим и сега в това, как му викат? В V-бокса. Ама ние ще ставаме журналисти в битието. Газ! Така, обърне най-лесно. Дай надолу, дай. Прибирай га, ако се излява с лятната кола. Чива бакшиш имаш ли гумия? Педал мръсен. От деда имаш. Ласката какво прави нагоре? Ласката ще драпа якта. Хайде, търпиче. Това е машината. Ма виж го? Ето това е истинският автомобил, драги зрители. Да живееш. Това е истинският автомобил. Старва в шоуто. Ба, тази бегачка. Наборе, ти си! Да е бага за че драпаш яко с нивата. Браво, наборе, убиги! Снимай го, взе го нещо. Наборе, ти ги разби с тази нива, я кажи, какво ще кажеш в това време? Не бягай, бе! Кажи как е движението? Как е движението в града? Аз съм женски мъжки вас, Остай тази машина, хората не може да си идат. Добре, как ще кажеш как е движението в града? Нивата повозиш, ще кажа. Айде, ела се повозим да направим някоя снимка. Да, обаче аз се натиснах е тук, защото съм ще правим, но натиснах и тръгна. Даже пише нещо с... Не е Ето така, сега ще видите джиповете. Сега ще джипа, сега. Ето това е BMW X5, който не знае. 0906. Виж Q седмицата. И то привърта, зор му дава. Снимахме та. Така, ето един бакшиш и долу. Гледайте го мръсното гейчи. Тръгнал с теца рули. Завърти наборе. Виж, бакшиша мръсното педалчи. Тръгнал с тези летни гуми. Прибирай се бързо с това такси. Тръгнал с тези летни гуми. Ето една джета минава. Драпа напреде с веригите и яко. Ето бакшиша. Този мръсен бакшиш и тръгнал с теца рули. Ето още един бакшиш пристига. Тези мръсни. Тази гад мръсна. Няма оттървани от тях. Ще се удрят вече. Това беше... За да става интересно вече. Ето сега ще ви покажа едно BMW, това е лятна кола, зато е спряна там и стои само. Ето бакшиша. Джипа го изпреварва. Това е истинският автомобил. Браво! Уби ги! Уби ги! Как е? Браво! Браво, бебето ще опадне акумулатора там. Кой ще направи? Кой ще се блъска? Като ти купуват гуми, те става. Бе дай бати просто, да. ще дай макарюча. Ще го изпреварвам, ако му остава, пускай бегача. От 300 коли ще плаща да го справи. Това би се да макаря човек, да снимай веригите. Ето, вижте, така се прави зимата. Слагат се вериги и се кара. Не като и тия бакшиши, вижте. Къде тръгна идиота? Виж го пламена. Да го снимам. Аз не го снимам, ви викаш.
Мигача пусни, мигача! Как да го изправя с някакъв мигача? Ето това са бакшишите, вижте ги, вижте ги. Направете му път човека да ме изпреваря. Ей, задръстай ми направи това. Аз съм, опъни мърсата естествено. Газ! Тъй. Това вижте ги бакшишите. Каталяса сам. И той е безгумен. Той поне отзади има пясък и лопата. Снимам, сега ги пускам на битието. Утре си ги гледаш. Да снимам я малко. Ти сега видиш нещо. Авторски права искаш. Сме да се видят тук кмето и какво направя. Нищо не щете, нищо. Лапка мина сутринта, само го заговаряха. Нищо не е чистено. Никой не мина да хвърли пясък и сол. Никой. Та беше да и тук е почувствам. Айде, бог, това не се отказва. Една цигара време добре. Кой една цигара? Ето един бегач има тук. То ще е здрапа. Здрапа, не. Порача върти вътре, метри фигичка. Няма право, аз те бяха празни. Прибирай го, че след тия телефон се излява, че... Долу. Вятъра ще отнеме апарата. Снимай Сузуки, тук гледай какво прави сега. Ай, че ти не остана. Ай, ще го избръскам малко, остана е опасната алелка. Дай. Олелка, Браво. Браво. Заиграва го якта. Не може пътното да дойдеш или някой друг да затворят улицата. Берите ли да затворят улицата? Ето един бакшиш идва. Кой студяваш колата? Добре, че на мен кафе днеска пусна ли ми да пия? Много е писал газай. Добре, да е багазинката. Ма аз одия не съм пил кафе. На мен не ми пусна. Купи с Фиат да таята, екаре. Вижте го, това представлява. Искам да го кажа тук на база. Обаче, не е патро и няма гуми горкото сигурно. Той може да има, но малко къща е там. Ударим паузата, после ще продължим. Аре, снимай аудито. Снимай аудито, Кватро е. Кажи му го няма после. Кватро е. Няма, не пише много ми приятел. Дате го върти. Евгений чай са. С това приятел е това, с Иванчо. Кой бал? Иванчо банкомата. Ето камиончето из Вериги. Гледай на хека. Събръсна ми ръката, бе. Смени малко. Той те сменя, това остана една минута. Ще прави изпълнение. Пазите се. И Емицо, виж, ще обърна. Застраша го. Само, гледай какво прави нагоре. Попли. То може ли го спрят? До Верига. И това са бемета. Това са бемета. Сега щупи него! Снимайте. Снимал как се чисти колата с гърбата. Добре.